може да спре Твореца, освен собственото му творение. Дрън-дрън, дрън-дрън-дрън. Сталон, Стейтън, Гибсън. Мисията е неофициална. Форд, Дори аз не съм тук. Тук няма никой. Шварценегер, Време е да вдигнем темпото, момчета. Бандерас, Ли, Снайпс, Лундгрен. Тези пък кои са? Непобедимите 3 в събота вечер в 10 по BTV. Ще ви задам една дълбоко пазена тайна в преди обед. Изпитана рецепта за коктейл синьо лято. Нещо с балончета и малко чадърчета. Кое чадърче? Това окей ли ти е? Много смях и най-добрите ни моменти от цялата година. Това някаква скрита камера, ли? Аре бе, всеки делник. От 9:30 до обедните новини. Оля, малко лев само, че забравих. Колко ми даваш се завръща и търси нови участници, Винаги съм си я представил на 22. които да предизвикват звездните ни гости. Има биография в ключи. Такива мъже ли харесваш? Не. Ние нямаме вода. Айде. Ако годините не отговарят на визията ти и знаеш, че възрастта е само условност, запиши се за кастинг на BTV BG. BTV. Повече от телевизия. Рейнджърс Дън, събота, 19:45 прямо по линия.